аз съм мале. Сега, на кой предаване се гледа? Сблъсък, бити. Кога ще бъде това? Неделя. Пате, а можеш с другата ръка да пържиш яйца? Проблем? А? Нещо с белото на окото ли ме погледна? Абе! Нещо се изнерви ли? А? Оле! Ела тук! Аре, почивай в мир! Извиняй, аз първоначално много импулсивен човек съм и реагирам много импулсивно, извиняй. Wanting, needing, waiting for you to justify my love. I'm open and ready for you to justify my love. To justify my love. Осъм марки. Добре, аз като казвам, че съм газар и че имам пари, че имам 8000 марки, лъжам ли ви, бе? А? Или съм допе? Аре, пускай музиката, брат. Пускам, бате. Сили? Baby, schnell, das ist fantastisch. Oh ja, ja, das ist was gut. Oh, das ist gut, motherfucker. Кури. О, зачервене ми гъза. Ай, аз това съм го научил. Ники, аз съм си научил текста. Ники, аз съм си научил текста. Никога не съм си научил текста. Винаги в последния момент си научавам текста. Его е, това е. Е, там татко ти каза да отиш, че ще ти купи бомбони. Има деца отзад, че видят картинките, бе, копале. Не мога, бе. Не мога, как може? Това е гадно. Да, деца ще го гледат. О, яш, нели. Обърни се за малко, обърни се. Кой е това отзад? Кой е това? Не, бе, обърни се, бе. Кой е, бе?